Това е, ще е епизода без климатик. Да. Така, за зрителите сезона се промени и дойде топъл сезон, който винаги е много хубаво. Това е Grammy Money 34 мисъл, освен ако не съм получил някаква склероза и не съм забравил някой епизод. И до мен е Иван Стефанов от най-готината банда в техния жанр, която съм чул, млади, Фройд. Здрасти, мерси за поканата. Е, много ясно, братле. Приятно. Първо да ти благодаря, че ми гостуваш, защото аз ти писах така, ние не се познаваме, само веднъж ти писах да свириме с арканата. Да, да. И това ни е горе-долу експириенса, но така, съгласи се смело да дойдеш извън комфортната си зона при мен, да направиш нещо ново, което е яко. Да ме попиташ въпрос, който не мога да отговоря, предполагам, нещо като... Ами, такова. Не. Аз тук въобще това е най-мързеливия журнализъм, да, който въобще няма. Okay. Въпросите са такива, както казват американците, off the hip, нали, съедно, че стреляме направо от колана. Слушах ви нещата, както ти казах сега, ти направих една четка преди да почнем и ти каза, дай да не си хъбиме приказките ми, да го так, направим. Така че и останалите, какво мислиш? Да, да го направим в ефир и наистина уникално, човек. В смисъл, това, което правите, има неща, които са подобни и в стари банди, като нова генерация и така нататък. Но вие правите някакъв готин спин, който със сигурност, аз понеже не съм супер запознат с жанъра, но наистина се пренасим в някакво измерение и ме е много яко, че мога да обсъдим това, което правите. Може да почнем с един уводен въпрос? Да, давай. Защо Фройд? Това е една история, която по принцип бележи началото си. Ние свирим доста отдавна, 2015-та. В смисъл, не е отдавна в глобален мащаб, но за нас. За вашия лайфстайл. Да. Това не е въобще ни половин, една трета примерно от живота. Да, като почвахме, аз бях ученик в гимназията по приложени изкуства, както и Кристиан, нашия барабанист, и бях чел една статия на Фройд, свързан с подсъзнанието и сънищата, и как малките момиченца се играели с силиконови кукли и е така им приглаждали косите, защото това напомнило на някакви такива фалически референции. И аз лизам долу. Фаус, да. Ще обясниш ли фаус за хората, които не знаят? Не, да, си го проверят в интернет, а съвременни хора. Добре, окей. И така, слизам аз долу в мазето, в което репетирахме, защото ние там сме си записали първите два албума, в това мазе на приложното. И то обаче, понеже близо до канала и беше пълно с вода, така с една педя вода. И си седа аз долу, чакам останалите да дойдат за репетиция и на един гаден диван такъв. Всичко е мухливо и във вода и си мисля за тази статистика. Гати то, човек, какви работи. И тогава им предложих. Нали? И това е такъв един много далечен спомен. Аз мисля, че това беше една от причините, освен че ни звучеше готино, защото всички банди се тогава се кръщават и по принцип от едно известно време се кръщават The Smiths, The Cure, The Fratellis, The Libertines или примерно просто Arctic Monkeys. Ние просто решихме да е нещо, което изглежда по-ежедне смисъл скучно, като Фройд, което просто е име, но по друг начин изписано. Беше си закачка между нас, просто ние... Свързано е с Зигмунд Фройд, все пак. Да, с тази негова статия, но то си беше между нас, просто шега. Да, ти спомена банди, които са според мен близо до вашия жанър. Arctic Monkeys, The Smiths, The Cure също. Те може би са малко по-абстрактни, но това ли са някакви неща, които ти идват веднага като асоциации с вашия стил? Да, по принцип. Да. То е между... Тук вече сме журналистика. То вече, да, стана сериозно. Така не се искало, предполагам, в някакви моменти. Но не сме се... Били, такива докато пишем песни, това не звучи достатъчно като... По-скоро сме оставили нещата да... Може би това е музиката, която ни е формирала и в последствие тя е... някакси естествено изградила връзката с този звук. Но да, то наистина е като, как ти каза, между малко New Wave в основата си с много инди-рок влияние. Има такъв инди-рок от 2013-та. Има изключително. Да, и Arctic Monkeys, като каза, те това, което, нали, защото те пък имат друго звучение, това, което аз правя като аналог с вас е, имате едни такива сингл-койл китари, които са леко с тремоло, звучат малко сърф. Всъщност сърф е по-скоро правилната дума и те го имат този сърф елемент. Абе да, готино е. Това, което слушах аз, е сега преди малко, че имате не само песни написани, така, имате Зигмунд, което си е за Фройд. То си е директно. Имате и за Ницше. За някой друг изпуск. Имаш още една мисля за някой? Или това са само за тези психолози,
велики писатели. Ами то е това, да. По-скоро, то наистина при нас беше някакъв абсурд. Ние просто никога не сме си представили, че някой изобщо ще слуша това, което правим. И впрочем този албум Франкфурт, в който е песента Ниче, да кажем, никога не сме търсили някаква връзка, си кажем, те хората са тук, ще се чуват, нали, що Ниче, или пък ще сложим някакво послание са дълбоко. Ние просто искахме нещо, което звучи готино и го албумът беше записан, докато го пишехме. В смисъл, ние бяхме в това мазе, то си капеше канала. Old school. И ние, да, те бяха ни два микрофона, които висяха от тавана, един в касата, и също това е. Това е цяло, стои микрофона е записан. Това е цяло запис, да. И на Logic, защото сме лейци. И беше такова забавно. Ние, затова всички тия имена, референции към философи, някакви хора казват, о, това е много претенциозно. Не, ние никога не сме били такива, сега ще измислим нещо супер. Просто ни е харесвало и сме забавлявали. То мисля, че това е в основата на всяко такова добро, готино, свободено нещо. Придали сте смисъл, което е яко смисъл, не е просто нещо, което да кажеш. Да е, защото е са, примерно, нещо, което е тотално от другата страна на спектъра, е чалга музиката. И посланията, които са в чалга музиката, всичко е много лесно за консуматора да го получиш. Та, песен се казва Червено Ферари или, не знам, дискотеката Бой. И знаеш за какво се пее, разбираш. И докато при вас, ето, само като призовеш името на Ниче, примерно, това носи със себе си много различни значения. Той просто има много голям body of work, има много неща изписал и като характер той самия е много див. И това за мен е много интересно. Като го слушам, викам, значи те момчета са вникнали. Ето това е, трябва да сте изчели поне малко от Ниче, за да знаете поне кой е, какво е съобщението и така. Да, до там сме стигнали. Да. Сега не базираме текстовете върху него. Но, в смисъл, разбрах какво искаш да кажеш. Да, по принцип, хубаво е, че ни са пасвани така референцията към тия по-задълбочени има текстове. Дълбочина. Има дълбочина, да. И е. Като каза Франкфурт, тази има такава песен, нали? Тя е сингъл. Тя е едноименната, всъщност, да. На албума, да. Много яко. О, мерси. Много яко, наистина много яко. Даже така си припях, като слушам. И какво беше? Небето се стъмнява. Над нас се взривява влак. Над нас се взривява влак. Да, много така. Хубаво пишеш. Това е яко. Това е яко. Откъде е? Значи, какво каза? Коя гимназия каза? Приложната. Това е художествената гимназия, всъщност. Една от двете. Те са две. Аха. За изящни и за приложни изкуства. Ние сме завършили и там репетирахме и там сме записвали всъщност в приложната гимназия. Значи тя ви е дала много голям старт. Гледай колко ключове е. Ей, ние сме си артъджи, нали знаеш? Така. Това е славата. Ама ние се кефим, защото много хора са кефим. О, тая арт, не знам. Има негативна комутация. Не, аз мисля, че това е яко. Според мен това е готиното нещо да си артъджи. Добре. В смисъл, не знам, що по-готно е да си миньор или не разбирам. Не, окей. просто милениалите, като кажеш артаджия и има такова може би се асоциира с такова по-плошвото артаджийство, което не е... Аз за вас съм сигурен, че сте задълбочили слушайки изкуството ви, нали, през призмата на музиката ви, но сигурен съм, че има хора, които просто така го правят за флекса, въртле. Виж какви хубави термини използваме. Да. Не, има си позиори във всичко. Да. Ама, принципно. Но да, откъде да... За гимназията. За гимназията. Това е гимназията, която сме учили. То какво беше? Ние... Това, Франкфурт също е свързан с философи, между другото. Това са тези социолози и философи от Франкфуртската школа, която е така едно неомарксистско формирование около Втората война и то пак е... Ние просто сме търсили такива някакви връзки между имената, но те наистина в песните... Въпреки, че да кажем песен за работници, за миньори, нали, има някаква такава генерална работническо лява ориентация, но тя не е нашето виждане, просто... Просто е избор на естетика. То е... То си е здрава естетика. Аз ти казах, че просто се пренасяш в... Но околиците също са много показани за това, което правите, защото те... Аз получавам Spotify, пускам вайба в музиката. Конкретно в музиката. Обаче, като видиш колиците, тя говори за много за това, което правите като банда. Те са три колици, всъщност. Колко са? Нещо такова. 30, да. 4 са си. Сингъл, примерно. Да кажем, имаме два... Да, три колици на албуми си. Да. Много яко. Къде? Във Втората световна война. Франкфурт е немски град.
Да. И ти казваш за неомарксистско движение през Втората световна война. Това е много опасно. То тогава се... Еми, той, Валтер Бенямин, да кажем, един от най-изявените им представители, Ерих Фром Бенямин, да кажем, се самоубива на границата с Германия, за да не го хванат нацистите. Те са така... Тегава работа. Ами то тогава лявата идея била свързана по-скоро с едно интелектуалско такова осъзнаване и той днес на Запад все още в някой определени, в някакъв определен контекст се разглежда така. Но в... да, такъв е историческия ни случай. Нашия политически компас в България е малко изкривен. Това друго, при нас е съвсем различно. Защото имаме просто много кофти експириенс с точно лявата политическа структура. Така и е, да. Като кажеш ляво и хората бягат като чума, защото даже Бойко до ден днешен ги плаши с това, че се върнат комунисти. Да, това е голямата заплаха, че лошите се връщат. Което е супер смешно за мен, да. Но както и да е. Яко, виж, това е... Аз много се интересувам. Бяхме в Берлин наскоро и точно това получавам. И, бяхме в един шпионски музей в Берлин. Много як. И там има за тази съветската част на Берлин. Нали си го разделили на две, как се кажеш? Източен и западен Берлин. Да, източен и западен Берлин. И те са се шпионирали много. Получавам шпионски вайб от вашата музика, разбираш? О, да, това е яко. Това сме го търсили. Значи, искаме го. Разчел съм ви. И кефини това, да. И какво събрахте се в... Как, в все го забравям, не ПНГ ли хора? НГПИ е. НГПИ. Абе, да. И в мазето, да. В мазето? В кой ви пусна там да се видите? Еми, директорът беше много мила. Аз как би имам да бъде на мазето, пълно с вода, може да е свирфне. Така, да, супер. Директорката гледа каква ориз ви е дал, човек. Да, и ние после от една телевизия, смисъл в канал 3, аз ще го кажа. Кажи канал 3. Буквално канал 3. Мерси много за това, че ни давахте тази акустична изолация. Също те са имали преди да ги купат някакви нови собственици. Студията им са били с кори от яйца. Аха. Мисля, преси си в телевизия. Яко. Много яко. Совет. Както трябва, балканско така. И ни отидохме и ги взехме тия стари кори, дет свалени вече. Те бъдат десни черни, обаче готини такива стилни. И ги облепихме долу мазето с... Всъщност канал 3 живееш в нас. И ние си записвахме долу с една... Ходите ли още там? Ами не. Имате ли достъп? Вече сте дърти хора, няма. Ние сме старци вече. Ние го завещахме на някакви млади пичове. Те са свири някаква нова банда там. Аз съм малко виновен, защото съм свързан с това място. Не съм разбрал коя е групата, но така чух. Нищо е, сега ще го разберем. Ще го разберем, да. Мисля, че... това е ново. Между другото, аз ако е така в гимназиалните години, ако съм имал така support система, нещо, което така да... Дори едно място. Това е много е важно. То не е едно място. Това е най-важното. Едно място. Да, ние се борихме толкова много дълго време да имаме, вече на по 25-6 години да имаме място, където да можем да ходим, да творим и така нататък, защото каквото и да си говориме, ти знаеш също от личен опит, да хвърляш пари в банда и в музика и в градене и в правене на неща, той е като черна дупка. Няма много възвръщаемост и е жертвата на артиста. В смисъл не е... Да, естествено. Да не говорим колко пари сме хвърлили всички, които са гостували до сега в подкаста, много хора, които гледат, в репетиционни. Това е най-големия. Абсолютен войт. И много пъти се е случвало, на 15-16 отиваме и някой няма. Дай ще ме покриеш ли с 5 лева за 10 лева, но това някой да ви даде място е супер. Евалата. На тая дама, която ви е... Дамата съдейства. Много готина. Тя още е директор. Така ли? Да. Така че децата продължават да свират. Цялото учи, то беше в мазето и горе всичко се тресеше, но някакси хората ни търпяха. То цялата среда беше някакси мила. Аз гледах едно участие ваше в YouTube, дето сте три момчета. А, това при много години, при 7. В YouTube канала, вие на дъното на списъка с YouTube. Да, има едно в двора, но... Това гледах, да. Това е двора. Това е двора, Ние бяхме ученици. Та банда почва като ученически проект. Ние затова първите ни неща са малко такива. Мисля, чакай сега ние... Ние, аз вече съм почти на 24, да кажем, ама съм го започнали това на по 15-16 и беше някакво сериозно търсене за млади хора и затова първите ни неща ние просто решихме да ги запишем. Не знаеш, има много, в момента на модерно да издаш само сингли и също ние си кахме във формата на албума на Уникефи, защото по-концептуално и... Това е истинското, да. И някакси от по-рано така решихме да записваме нещата, които правим, въпреки че не бяха. И в крайна сметка се оказва, че е важно, въпреки че малко може би, че те излага до един момент, преди да стане история, но оказва се важно да си записваш нещата, независимо дали са супер добри, дали си най-добри, просто да има следа и да се създава някаква
някаква... Абсолютно, абсолютно съгласен съм, да. Най-малкото, защото човек може да бъде много, много така, да получи критика от себе си, която е важна. Ти ако не се чуеш сам как звучиш, това е много интересно. С три микрофона сте записали... Кое сте записали с три микрофона? Първи албум? Първите два. Първите два албума? Да. А те звучат добре, яко. Ами, не знам, то аз съм ги миксирал. Ехе. Ние ги вкарахме после на едни лентови машини. Ехе. И третия албум направо си го записахме изцяло на лентовите машини. Много яко. Това е много яко. Много минималистично. Това е... Малко хора записват така. Всичко в днешно време е за драгия слушател, всичко днешно време е семплирано, пък отгоре има друг семпл, пък барабаните са през някоя програма, пък китарите са те през някой друг плагин. Вие сте отишли така малко ел натурал сте го направили. Е, при нас всичко е наживо, да. Като Beatles в началото. То това беше идеята. Ние последните две години, може би, събирам плочи и слушам как дори при Емил Димитров, не? Как оркестър отзад, как са записани тия неща. Това едно време са били скъпи. Смисъл, Емил е най-голямата ни звезда от, да кажем, първо там 70-та година ли беше Емил пее плочата. И ако се заслушаш в звука, това е доста демо. А в един момент се оказва, че... Е mass produced. И е в дума на хиляди хора. Именно. И е много яко това, че се записи по-сурово, че всичко е наживо, че е натурално, че има крънча на... No. То дистанцията на микрофона всъщност е най-важна в случая. Те така са експериментирали много. Еми, да. Яко? Много яко. А сега новия албум не е така? Не, третия. Смисъл, 7-4. Да. Той е изцяло на лента. Той е с повечко микрофони записан и там има много партии, валдхорни, чела и цигулки, които няма как... Мисля, ние нямахме пространството. Ние си направихме едно студио в една къща в центъра на Дундуков. Mm-hmm. И то обаче е на стая. Реално там... и други хора сме записвали, изпълни места и така нататък, но просто си купихме някакви супер ефтини неща. Mm-hmm. През един пулт, който е някакво маки, примерно 8 канал. Но... Много интересно. Това е много, много, много трудно. Знаеш ли, аз гледах Foo Fighters. Един ден решават, че ще направят Wasting Light, им е най-добрия албум според мен. Те решават, че ще го направят на лента. И взимат, това се случва в 2010-та, примерно, взимат Бъджвик, който е правил на Нирвана, на Nevermind. Да. Уникален музикален продуцент. И го връщат към това да прави цял албум на лент. И той вика, леле, аз не съм се в такъв филм, не съм се вкарвал, защото той трябва да реже тая лента и да прави едити и така нататък. Вика, това беше, нали, те едно време са стали супер мастери в това да режат лента, да я лепат по определен начин, за да има смисъл монтажа. Но когато не го е правил, когато е работил с Pro Tools и с компютър, нали, от 90-те насам, да разкажеш, че му е много трудно и че едва ли не това, което те си искали да постигнат, е било прекалено тегаво за правене. Да, това го разбирам. Между другото, Wasting Light не е най-добрия албум. А, значи това тук сме съгласни, да. Но, знаеш, това, което аз открих, може би звука при лентата, ако не работиш някакви супер... Ние работихме с един немски грундик, с някакви полски магнитофони също си ползвам. Това е много яко, наистина. Ама да ти кажа, и си ни... Оп, бих дошъл да ми покажеш как да, ами, правите. Добре, ще ти покажа машините, супер, да. Всъщност, оказва се накрая, че звука може би дори не е толкова добър, защото лента, на която ние работим е по-тънк, това не е оная широката лента, на която се работи и на Studer машините, но самия начин на работа в пространството, в помещението, начина по който записваш, композираш, концентрацията. Тоест, това просто променя начинът ти на работа, не толкова крайния звук. Даже може би крайния звук е една идея по-гаражен. Но нас това ни кефи. То всъщност в аналоговата технология, това, което е най-красивото, е, че когато сигналът дойде в повече, се получи така наречения дисторшън, да. Хармонията, която е тези хармоници горе, те са натурални. Те са натурални, да. А в дигиталната технология те са код и не са толкова произволни. Пиква гадно. Пиква гадно, да. Тоест, ти, когато нулите единиците сигнала дойде в повече, това се опитвам по най-простия начин да го обясна, звучи грозно. Просто звучи се едно, че... Не е добре, просто не е добре. Не е добре, да. Ми, ние винаги в червеното, леко в червеното. Е поне се възползвате. Не, това беше удоволствието, да си купиш лентата, да навиеш. И изкупихме цялата лента в Dynacord. Верно. Да, и лента след лента, рок след рок, и те накрая хората останаха без ролки. Уникално. А направихте ли плоча след това? Това е ултимейт. Сега я правим. А, така, да. В момента. Е, това е много яко. Да. Това е много... Браво. Наистина яко, че сте се хванали на това хоро, защото то е просто е много занимавка човек и е така, освен да си начешиш красата, просто да...
И звука е друг, да, и звука е друг. Със сигурност. Колко време ви отне да го нарежете това? 2 години. Всичко беше 2 години. Ама то... Бях си... Говорихме си с... За двата албума? Не, само последния. Говорихме си с Благо от Hazen Y, тази банда. Ти я знаеш, предполагам. Те са доста популярни в инди-рок средите. Ами трябва да ги видя. Hazen Y. И си говорихме, те имаха един доста голям концерт в София Live и след това. И той правилно отбеляза, че наистина, може би, когато нямаш тази съвършена аналогова техника, звука не е чак то. Даже бих казал, че е доста гаражен. Не е толкова добър, колкото от хората си представят, като чуят лента. Mm-hmm. Това малко като с лентовите апарати. Да, по принцип лентата съдържа много информация, но ако нямаш Hasselblad, работата не си изглежда толкова. Има и други компоненти, които са включени. Има много компоненти. Едно време цялата индустрия и света е бил свързан с тази аналогова технология и процеса на нейната работата с нея и е било друго. Било много качествено. В момента този процес, самия процес е изчезнал. Да ти кажа, според мен, ако се опитаме да намерим професионално студио в България, което да е, то вече няма почти, но да намерим професионално студио, което да работи на такъв принцип, ще ни е трудно на този етап. Има доста студия, които работят хибридно. Е, хибридно. Записват е друго, на лента, обработват там, но това е готино. Това ми е много яко и ние сме си правили няколко пъти експерименти, да ти кажа, звука е много сходен. Мисля, дали ще го запишеш, ще го Не, абе различно, ама готино е, става забавно е. Много яко. Наистина е много яко. Това, което иска да те питам от Дева, някакси ми мина под радара, е дали сте всички членове от началото на банда до сега останахте ли, или имаше ростър ченджове? Ами имаше доста промени. В началото бяхме аз и Кристиан Сергинов, който е барабаниста. Той сега свири с Мила Робърт, между другото. Е, супер. Да. После, т.е. почти веднага пивши ни басист Михаил. И след това дойде, той пък доведе, защото от класа му учеше нашия саксофонист Бай Иван. Само като кажеш саксофонист и нивата на музика се сменят. Да, това е яко, но... Пик в червеното. но в последствие Мишо го приеха в надфис, така че това по принцип е един вид съдба. В смисъл, то е ясно какво следва от там. И той няма време и сега взехме Юли от Звездолет, която свири с нас на бас. Яко, да. Така че това сме съвременния състав. Сме колко аз, Юли, Кристиан и Иван. И взехме Никола, който е от групата Снейт, пловдивската банда Снейт. Яко. Който е нашия барабанист. Той много помага в това, защото аз трябва да и да пея, нали, горе-долу. И той държи стабилно китарата отдолу. Ще поговорим и за твоето пеене, защото то е прогресивно си задобрял. Мерси. И имам... Изваждам си. Аз много мразя, като някой каже, братле, това звучи като това. И хората почват, ама аз не искам моята музика да звучи като нещо друго, искам да звучи като мен. Но просто като говориш за музика, е много лесно да намериш допирни точки. И затова така и аз правя съпоставка за други неща. Не казвам, че е също, но просто, че има все едно, че от тази вселена има подобно звучение. Последните неща звучат много като остава, което за мен е огромен плюс. В смисъл, наистина, звукоизвличането ти просто може би така правиш едно хлипче в горния регистър. Яко, не знам ти дали това харесваш и остава, слушай. Да, една от любимите ми банди, ама не е нарочно. Не е умишлено. Между другото, казвам и го всеки втори. Така че мисля, че това е такова всеобщо схващане, че добре, съм много повлиян от Свилен. Ама... Свилен се казва и баща ми, между другото. Така ли? Що пък да не съм повлиян от Свилен? Да не е той? Може. Уоу, е това. Не, ще го си. Яко, да. Не. Абе, да. Добре. Яко. Коя ти е любимата песен остава? Ами да кажем... Стоп е много яка. От албума... Моно. Там е шоколад. Да. Стоп. И шоколад е много яка. Кеф се на първи албум, то е много алтернативен такъв. Звучи, има много пласибо моменти при тях. И това е много яка банда. Бесен ми е на мен любимата песен. Бесен, страшна песен, да. Песен. И целият албум е страшен. Океан, да. Океан е страшен. Много добър. И сега те издаваха при една седмица нов албум. Така ли? Казва се Кислород. И то е много добър. Това е, може би, много малко банди в България се хващат с това да не свират метал. някакси... Той го предразполага това, че ти трябва по-пеещ вокал. Смисъл. Не, че металите не пеят, аз изобщо не искам да убия никой. Просто в тия по-леките жанрове пеенето е много, нали, напред. И да кажем, при тях го има това брит-поп нещо, което
в много малко български банд. Да не кажа, че не се сещам за... Oasis, kind of. Oasis, kind of, да. Което не се сещам много за... В последно време, това, което казваш, аз съм, нали, идвам от метал сцената. И наистина стигна до същото заключение. Че ако... Понеже метал е първичен и груп жанър, той нарочно е такъв. Това е целта. Нали, тя е... То може да стане много sophisticated и да е много еродирано по едно време, нали, Dream Theater, като почнеш да правиш шрединги, blast beat-ове, така, става много математическо и трудно за правене, но в сърцевината му е грубостта. И в последно време забелязали как много, много банди изкочиха, които почнаха да бягат от това. И да, то винаги е така. Те, нали, живота е колело и едното като е. В повече почват да излизат други неща. Ама е сега, примерно, Кулден, Вие и Будръж дори са. Слушали ли новите неща? Слушах, да. Да, в смисъл някакси има едно движение, което търси мелодията повече, отколкото... Има го, да. Което е чудесно, според мен така трябва да бъде. И при вас има супер много мелодия. Да, мерси, ние го търсим. Това е търсене, то си личи. Ние много, да. Уникално. Уникално. Да, между другото, появих се доста в смисъл инди. Не знам, те не се дефинират така и може би не е право. Да кажем, Cool Den, не знам как се определят. Ми те според мен са, не знам и аз как. Не, то не уникални, е хубаво така. Уникални. Уникални. То да. Като, Дани, да. Нямаш, не е нужно всичко да е. Верно си. Но, примерно, ние сме свързани с пънка, части, Звездолет също, спални места са свързани доста по-силно от нас. С пънка. Мисля, че има едно такова завъртане към мелодичния пънк, просто в последно време. Има... Колелото се върти. Ами, някакси е пънк, ама е мелодично, нали? Като... То инди рок също е, да кажем, производно на това. Така че ние имаме допирни точки с още банди. В момента. Има сцена, готино. Добре. Ти си банд лидер, нали? Ти си банд лидер. Така се казва, да. Ти си Фройд. Не знам. Не си ти Фройд. Не мисля. Много е. Много хора свирят и измислят неща за песните. То в един момент, дали че пишеш хармониите на китара и понаписваш някой текст, най-вероятно си мислиш, че си много важен, ама без останалите хора, които да се съберете и да видите какво всъщност, как ще се случат нещата. Мисля, че не се получава. Би се получил съвсем различно с други хора. Мисля, че банд лидера, не знам, бих бил такъв, само ако се оговорим, че това е човек, който пише текстовете. Това съм аз, но в никакъв случай по друг начин. Те са важни. Те са за мен много важни. Те са, да, аз, това ми може би, ако някаква песен е добра, обективно добра, супер акордна прогресия, супер звучене, продукцията е на ниво и като някой каже нещо, което просто е повърхностно, както се изказват моите кринч и така нататък, и то убива всичко. То просто убива всичко. Да. За мен лично. Защото това е... Ти си го пускаш с идеята, че искаш да получиш някакъв вайб, някакво съобщение. Искаш да караш колата, скарал си с жена ти и искаш да получиш нещо ценно от тази песен. Примерно, не знам. Питам те, защото реално за мен е... Тъкмо си говорихме сега, нали, в кратката ни пауза, горе-долу на там отидеше разговора. Бандата е една каруца. И тя има 4 колела, ама има един кон, който задължително трябва да дърпа каруцата, нали? И очевидно е, че ти имаш супер голям принос, пък си кор мембър на бандата и така нататък. И това, не знам, затруднява ли те? Трудно ли? Не. Сетията? Не, ами не. Ама мисля, че останалите са ентусиазирани. Никога не ми се е налагало да ги влача по някакъв начин. Мисля, че всички, въпреки че те по... В смисъл, ние сме нещо като супер група на Underground, да, шегувам се, тесно. Просто сме... Не, реално е така, да. Ами събрали сме хора от други банди. Юли свири в Звездолет, които са много известни. И Никола свири в Снейт, които са, може би, на в момент от най-известните пловдивски групи. И това са хора, които си имат основни банди. Въпреки, че, нали, не искам да се едно... Това не е за тях нещо основно, но просто имат и други ангажименти. И някакси... То по-добре. Въпреки това, те са ентусиазирани, свирят им с тия песни, на всички ни харесва да работим заедно. Мисля, че няма... Това за мен е по-добре. Еми, по-музиканско е някой да прави ново неща, защото така, първо,
изразходва енергията си по-правилно и не е някакъв еготрип. Да, аз така не е на всяка цена да, да се изяви той в, примерно, в някои от членовете, да Фройд, да, да... Абе, трябва да звучи по този начин, защото аз имам тази енергия, не съм я изразходвал. А така, следно, че се балансират нещата. Не знам дали го видиш по този начин. Така мисля и аз, да. Много яко. Много е важно да няма еготрип там. Да. Да се знае кое е важно за композицията и кое е желанието ти за изява и да се отделят. Просто да бъдат... Не е нужно насякъде да се свири китара, насякъде да има пиано или насякъде да се пее. Вие сте с една китара, нали? Две. Две. Ники свири на втората китара. Тоест, то няма първа, втора. Ние си разменяме партиите. Мятате си. Да. Яко е така. Аз това се притеснявам, като видя две китари на едно място, че малко става... Идва момента, в който става по-тежко. А за банда като вашата, то това не е... Вие не търсите... Традиционното тежко, вие търсите по-скоро как емоционалното тежко. Еми емоционално, да. Ние сме емоционални RTG. Да. Млади RTG. Млади RTG. Да. Яко? Еми... То... Двете китари при нас не дават тежест. По-скоро аз трябва да пея нали, в някакви моменти и тогава ми се случва да не мога спираш да... Спираш и да свириш. Ми трябва. Понякога трябва да се фокусираш върху това. За да стане по-добре. На лайв особено. Yeah. И много гадно, като си записваш лайва през пулта и просто се усетиш как половината песни изтървана, защото си свирил китара. Да, защото се чуваш много добре. А вие рано, да, вие записвате на лайв. Така, че това... Доста от нещата. Или ако не са на лайв, са от първи тейк. Аз винаги гледам да съм много концентриран, докато пея и да няма... Китарата да не ме разсейва. Просто и за това поканихме и Ники да ни помага и той доста допринесе за последния албум в измисленето на нещата. Така че новите членове, те не са просто хора, които изпълняват моите идеи. Те си дават... Да, при нас има тая промяна и в стила заради хората, които се смениха. Това е много яко. Да, то е... Това е много яко. Аз не ги ограничавам тия процеси, даже се радвам. Кой беше казал там някой Конфуций, примерно, че промяната е горивото на живота. Нали? Яко? Да. Аз харесвам такива. Не знам с кой си говорих последно. Вече ще забравя, но и ставаше въпрос за състав, който е не е с абсолютно бетонирани постоянни членове. Ами от проект на проект, все едно от лайв на лайв се сменят нещата. И за мен има някаква красота в това, защото така се пречупва призмата през повече... Всъщност светлината се пречупва през повече призми, нали? И слушата да получава нещо по-ценно. Ти свириш и другаде? Или само Фройд? Да. Не, аз свиря само във Фройд. Ага. Смисъл, харесвам и други банди, в които бих свирил, но те не ме канят. Кажи, сега ще пуснем поканата. Да пуснем поканата. Да. Е. Всъщност да им пуснем мухата, за да ти пуснат поканата. Не, да се сетят сами. Ага. Е, това вече, инче би било жалко. Ами, не би било яко. Не би било, да. По-хубаво е да се сетят сами. Но ти пък сега да, не, да ще кажеш, че държиш много на честта и честолюбието. Не. Не, сетията. Абе, да. Еми да. Абе, яка работа. Знаеш, че Фройд ми звучи като Пинк Флойд? Казва ли си ти го? Да, много пъти. Ама то е даже... То малко като шега беше такова. Какво става? Пинк Флойд. Пинк Флойд, да. Имаше някаква картинка даже. Направо мим. Някой мим, някой old people. Ама не знам. Old people мим. Old people мим, да. И ако се светя... Еми не, просто лицето на Фройд... Ама розово или примерно с розови очила, нещо такова. Забавно. Или пънк Фройд, което е Фройдс гребен. Има такива всякакви... Слушаш Фройд? Ми, слушал съм ги. Нормално. От интерес, да кажем, но... Не за... От обща култура. Да, преслушал съм ги. Но не съм... Слушам други стилове, просто иначе са готини. Аз... А ти каза пънк от деве. Какво от пънкът е... е впечатлило най-много, защото то е пънк е едно много обширно понятие и то е хаос. Е малко по-подреден хаос е пънка в много отношения. Ви бандите дърпат. Black Flag. Да, е, не. Това вече е много тегло. Ами, може би Clash в началото. Аз в гимназията прослушах пънк и се... Защото, не знаеш, като си 6-7, кога слушаш някакво Guns N' Roses. И после си казваш, добре, аз трябва да еволюирам. И се сещаш, че е много пичовско също да си пънка. И аз стигнах до Clash. London Calling. Това е албум, който просто съчетава и социологически поглед върху обществото в Англия и проблемите,
геополитическите и разглежда проблеми на студента, война. Има много неща. И, разбира се, по време, това е Англия по времето на Тачър. Тоест, много интересни... Желязната леди. Еми да. Много интересна такава... Той почти изследователски този албум. Pistols ми харесва. Те също са... Те са някакви фундаментални, фундаментална част от тази култура. Да, този класически пънк, това са, може би, двете банди, които, с които си... А, Рамонс, примерно? Не, американския рок по-скоро. Американския пънк не ми е толкова. Но английския, по-социологическия пънк се много ми харесва. Те са доста свързани. И аз, между другото, понеже не пия, не пуша... Нали, стрейт съм и като чета в... онлайн за тая култура. И тя е яко свързана с американския пънк, с веган пънк културата и е интересно как локализирано работи пънк, средата работи в различни... Само, че имат различни каузи, където и да се намират някакси. Предполагам, че се обединяват по някое време. Аз просто не съм част от тая култура, но беше много интересно да чета как всяка географска пънк сцена има някакъв различен вайб. Което ти казваш сега реално. Еми, то си е... То е друг свят, Америка. Друг континент, други са нещата, които ги интересуват. Ама то, ако приемем, че New Wave е някакси продължение на пънка, каквото то е в исторически план... И в България, и на Запад също има едно такова различно разглеждане. Това ще те питам. Кажем, New Wave на Запад е много често политически, пънка е много често проляв, докато на изток пънка и New Wave при нас свързани с падането на режима, с точно обратното настроение, по-скоро дясно настроение, отколкото ляво, както е на Запад. И ето това също са даже доста близки такива географски... Нали? Браво, ще направим транскрипт на нашия разговор, ще го поставим в BG Rock архиви като това обобщение за New Wave. Примерно Wikipedia, ще цитираме. Абе, кой го ръководи това място? Не, брат, това е мистерия, която никога няма да разбира. Аз наистина, Андрей Ковачев е според мен. И аз си мисля, че Андрей Ковачев, ама не знам, някой беше писал коментар да го покана в подкаста, което ще, според мен, това ще е next level, но плашеше, че аз няма да мога да го... че аз няма да мога да го вода правилно този епизод. Разбираш, ще ми е прекалено, ще ми е тумъч. Трябва някой музиковед, защото той Андрей е ходил на всички концерти и той ги беше документирал в канала си години назад. Да. Беше много яко. Това аз като отворя и гледам за мене, бе, човек има страница, пише еди къде си, еди къде си, отварям на Симай, Симай са активни и тогава взимат еди. И викам, аз тези неща не ги знам толкова добре, колкото BG Rock Archives. Да, бе, и някакви готини снимки такива. Да, и дори снимки си... Да не си ти. Да не си ти, човек. А, не, аз. Не си ти. Не тебе, съм аз. Тебе не ти пука за това. Що бе? Що не ми пука? Къде я знам? Примерно. Шега. Искам да те питам за нова генерация. Какво мислиш? Еми, готин група. Аз наистина много ги слушах в гимназията. Просто и ревю нова генерация. Ние се познаваме с тях. Mm-hmm. Свирили сме с ревю няколко пъти, сме ги съпортвали. Това е музика, която определено ни оказва влияние. Хубав смисъл. Защото на мен, аз като чул съм ви от някъде, някой ми е казал, чуй ги, те много звучат като нова генерация. Имат поемат от същия извор, сега, че са пири. И затова те питам, защото сигурно и на тебе стига правили тези съпоставки, но явно има защо. Ти, щом си фен. Да, бях, да кажем, гимназията. Да. Просто има в арт средите, смисъл готино е. Да слушаш The Cure, нова генерация, Review, Smiths. Са групи, които... Даже що само гимназията? Аз мисля, че това по принцип са доста яки банди. Ми, да. Това е малко дистопично е такова цялото. Ами малко е Dark Waves-ко, да. Дистопията, вие също така малко я спявате, имам чувството. Не е умишлено. Не е умишлено. Може би някакси екзистенциално. Да. Ама не в... защото сме депресирани. Това е философския епизод, между другото. Ами е, да. Ама наистина не е, защото сме депресирани и тъжни някакви, но просто е. Защо сте снимали телевизионната кула на бушката на първия албум? О, ами... Яко е, много ме кефи. Аз се кефа на радио и вълни и такива технологии. Като го видях, си казах, много яко. Нашия албум, ето, е това ни обложката на втория си майски албум, което не е също, ама е горе-долу пак в това вайб. Трансмитинг, нали? Кажи, че си се вдъхновил и ще се изкефа.
Еми, не... Не, но... точно. Да, добре. Били сме на една чистота. Да, благодаря. Били сме на една чистота. Ами аз по принцип учих фотография. Завършвам изкуствознание, занимавам с фотография. Винаги съм снимал на лента особено и са ме интересували епохата от, да кажем, втората половина от 20 век, модерността, като визуално имам предвид и средствата за масова комуникация. Те са също част от тази социологическа музика и култура, която мен ме интересува. Изследването на обществата, техните средства за комуникиране. Просто това са неща, които телевизора, радиото, телевизионната култура. Тоест, това е градската култура. Много яко. Мисля, че просто дори без да влизам в някакви такива тези постмодернистки, според мен, се подразбира. Мисля, надявам се. То се да, то, да, от това, което... на първи прочит се веднага, като видиш обложката и музиката и целият ви визуален език, точно това комуникира към драгия зрител. Много яко, много яко. Не знаех, че снимаш. От колко време снимаш? Еми, в 10-ти клас за първ път се захванах с това и сега си продължавам. Ти ли си правиш, ти ли ги правиш всичките визуални неща? Да, да. Аха. Значи си човек с много шапки, така казват. Артаджия просто. Артаджия. Вау. Какво си завършил? Имаш и... Ами, изкуствознание. Това е история на изкуство в художествената академия. Аха. И сега завършвам магистратура фотография. Пак там. Има... Харесва ли ти там? Как е? Да, много яко. Еми, академията. Е, институция, така. Е, то е много яко място. Свободен дух. Друго виждане развива. По друг начин разсъждаваш. Знаеш ли какво? Много хора казват, има мим. Пак да се върнем на тази нова култура, мим културата. Казват, art school is a scam. Що? Не знам. Ми, и аз не знам, защото дали е така, не е така. Ти... Ми, не, според мен е яко. Аз харесвам хората в тези среди, общувам с тях. Са, позиори, както казахме. Ние не говорим никога за позиорица. Разконспирахме ги още в началото. Тях, абсолютно. Да. Според мен, art school is... Има смисъл хората да ходят да учат изкуства и да. Така академично, защото, нали, предполагам, че това излиза от хора с нагласата, че все едно ти трябва да го имаш този талант вроден в тебе и това да се изразяваш чрез изкуство и така нататък, че трябва да ти е едва ли не някаква даденост и те не могат да осъзнаят, че изкуството също изисква много работа, много учене, много грешка, опит и така нататък. Да, да. Така, аз мисля, че точно така. И в... Дори в рисуване. Сега рисуването е едно техническо умение. Сега вече какво ще направиш от там? Дали някои хора казват, ето това целият модернизъм, те ни абстрактни художници не могат да рисуват, всъщност те хората си... Какви са те квадрати? Квадрати, да. Така нататък. Това просто е неразбиране. Ако толкова те интересува и чак си негативно настроен, ми отвори Википедия, не знам, там пише. Въпросът е, че образованието по изкуство дава наистина... дава много аз. Много това, са аспектите. Според мен те пускат по една пътека, която вече е отъпкана. И ти казват, погледни това, виж това, това е стойностно, това е стойностно. И така. Не, с мен никой не е правил така. С моите колеги никой не прави. Това според мен е остаряло схващане. Ага. Чувал съм го от хора, които учат в надпис. Не знам как е там. Но поне при нас е много либерално и е хубаво. Наистина. Яко. Много яко. Ами добре, това е по някой... Все някой имал нужда да го чуе като потвърждение, че има смисъл от това. А с каква камера снимаш? Ти кажа някаква лентова камера. Хубав ли ти апарат? Ами, да, снимам с... Бенг-бенг. Не точно. В смисъл, лична камера. Имам един Nikon с някакво обектива лентов. Иначе в академията използвам там Hasselblad, който е... Аз това нищо не ми говори, човек. Това с професионалните камери от едно време. Снимат широк форматно на по-големи ленти. Колко? 35 мм? Не, 35. Това е за киното, е 35. И да, и за лайк, и за тия малките камери. Иначе това снима 6 на 6 сантиметра в моя формата, квадрат. Много, много голям негатив, много рязък. По голямата част, даже да не кажа цялата част от модната фотография е снимана в точно на Hasselblad квадрат. Има други формати, които са използвани, но 6 на 6 така е един класически формат за голяма фотография, за художествена. Ти сега завършваш магистратура. Да. Какво правиш? Еми, то накрая се представя дипломен проект. Ага. Ама то е за... Имаш още време за това. Още след, реално, края на годината. Яко. Началото на следващата ще бъде той. Това е, аз като трябваше да... Като трябваше да си взема бакалавърската степен и много бях букирал по едно време, защото то е много свободно, както ти кажеш. Трябва да представиш нещо... Поне при нас беше така, с тотално различно нещо. Аз съм с научна дисциплина. Но имахме избор да,
да си синтезираме собствен проект, нали? И то като е толкова отворено и като мога да направиш всичко, ти изведнъж блокираш и спираш да виждаш какво е. Сета, няма значение. Ма, между другото, да, това го разбирам, но да. Този Hasselblad, за който ти разказвам сега специалистки, това е камерата, която Apple 11 изпращат на Луната. Wow. Всъщност това е, NASA го избират. Hell yeah. За Виктор Hasselblad я измисля 50-те години. И NASA я взимат за тяхната космическа програма. И също снимките на Луната, единствените ни снимки, правени от човек на Луната, донесени от Армстронг, всъщност са правени на Hasselblad. Как се казваш този? Един е Бъс... Олдрич. Бъс Олдрич, а другия... Нилс Армстронг. Нилс Армстронг, да. Да. Значи той Бъс е направил тази снимка. Май Нил е от другата страна. Еми те май нещо сменят. Те са я направили автоматично, защото сърквиците не може да се настроя ръчно. Значи някой казва, че Кубрик го е снимал в студио. Знам, това е даже теза. Самия Кубрик го твърди, че това е снимал в студио. Така, вау! Да. Той е бил странен човек, колкото знам. Иначе, те NASA ги зарежда с 13 Hasselblad-а. Вау! И те ги оставят на Луната. Немска технология. Шведска. Шведска. И те ги оставят на Луната, ги зарязват, за да могат да натоварят каманяк. Взимат от тях само лентите. И всъщност, тъй като не са имали достатъчно възможност за тежест, оставят Hasselblad-ите на Луната и сега там има 12 Hasselblad-а. Ако решим да отидем да си... Ако може да се нащракваме. Но... Те сигурно са годни там. Какво? Няма какво да ги... Аз според мен няма. Върнали са един и са го продали там за някакви милиони. Wow. Така че може да си финансираме едно пътуване, да ги върнем 12-те и да... Но само не казвай на Илон Мъск, защото тогава... Той, той според мен знае вече е там. Вече... И се снима, прави се селфита. Ега ти лудницата. Те дни, виж, света е поводял човек. Гледаш ли това с Джони Деп и Амбър Хърт? След да го... То няма как да не го колко следиш. Да, то излиза просто. Направо е... Не знам, аз мисля, че научих всичко свързано с правото, с американското законодателство и така нататък в последните три седмици. Направо ми промениха ми призмата. Там оттам се сетих, защото и нашия приятел Мъск е имал и той взима надаване с това. Би ли отишъл на Марс, ако имаш възможността? Странен въпрос, но... Не, на този етап ми е интересно тук. Смятам, че всичко е много интересно около нас. Много хора казват в София ми е малко, но мен е супер интересно. Това, ако ти е малко, значи според мен проблема е другаде. Ясно ти е в твоето тяло. Твоето по-скоро, в твоята глава. Ако човек излезе просто на улицата и се гледа, става толкова много интересни неща. И може би фотографията и те учи на това. Просто да ги намираш, да ги снимаш, да ги търсиш. Просто не само визуално, но и по принцип света. Земята е доста интересно място. Не съм сигурен какво бих правил на Марс по-хубаво. Ми, и там има какво да се снима. Има много такива интересни теории, снимки на НАСА, които показват тези имани лица на Марс. Сигурно си ги виждал. Да, да. Дето се изглеждат много, много... Защо има лица на Марс? Това на мене ми пръска каската, като се замисля, защото значи, че има по... тази Марвел вселена, в която живеем, е по-широка и по-голяма от обикновено. Имате една песен, която се казва KGB агент. А, да. Какво би ли ми казал за нея? Тя е така... Пак студената война, ако така да. Да, пак... Ами, искахме да направим шпионска песен. И я кръстихме KGB агент, защото звучи като... Представи си нощна сцена от филм на Фасбиндер от 80-те години. Mm-hmm. Как убиец преследва жертвата си в блок в Източна Германия. Много е обстоятелствено. Ето пак се върнахме на Източна Германия. Според мен това е много здрав инспирейшн за вашето изкуство. Ами не ми се е искал много тази соцестетика да влиза, но просто ме е интересувало в някакъв... Там е много интересно, защото тя е соцестетика, но тя е точно на вратата на Запада. Разбираш? Е да, така е. Просто е... Аз е. Ходил ли си в Берлин? Бил съм. Много интересно. Просто е... Как разцепваш един толкова голям град на две? Това е... И културно, и идеологически. Шантава работа. Всъщност ти си... Като пътувал ли си? Имаш и... Такъв... Да, доста съм пътувал. Имам... Много е важно. Че. Къде си ходил? Ами, живял съм за малко в Париж. Ходил съм в Берлин. Бил съм в Унгария. Бил съм в Сърбия, в Гърция, в Италия няколко пъти. И бил съм на... Обикалял съм, където съм могъл в Европа. Това е много добре. Защото разширява на човек мирогледа, разбираш. Да. Какво видя, което не е
което би променил в България? Не знам. Това е много, много ангажиращ въпрос, да ти кажа. И не съм сигурен, че ще стане по-добре за контекста тук. Но, примерно, това, което много ми харесва във Франция, са големите изследователски центрове в Париж, огромните библиотеки, центровете, в които може да се свободно да се комуникира с хора, да кажем, за пространство за проекти. Наистина е много... Общностите, т.е. И музеите, разбира се. Има много... много богато натрупване там на културни артефакти в тези държави. Не съм сигурен дали ако живея там няма да ми станат част от ежедневието обаче. И ще ти омръзнат. И не, че ще ми омръзнат, ама като, не знаеш, влизаш в рутината, не ти остава време почти никога с такива ходенки по разни места. Мисля, че тук в момента ми е интересно и пътуването го прави интересно, именно защото там има неща, които не са ми част от ежедневието. И ние сме късметли да живеем в някакво много, според мен, много интересно време за България. Особено. Особено, да. В световен мащаб, като се замислиш къде се намираме, откъде идваме, какво притежаваме като природни богатства, е много особено. Наистина. В смисъл, ние сме колко 6-7 милиона вече. Не знам, да. Което е един Лондон, е 8 милиона. Да. А ние имаме цялата тази географска шир. И не знам... Наскоро, сега в тония ден гледах някакви работи, Дънов, Мънов, така нататък. И се замислих, нали, как България има някакви личности, които не знам дали се оценяват масовото обществото, разбираш. Имаме принос, който също е... Не е лошо да си българин, това искам да кажа. Не, мисля, че е готино. И това, че територията ни е голяма, пък хората малко ни дава възможност да... Не знам за какво ни дава възможност. Абе, интересно е. Стига да не пътуваш. Попаднем в демографска криза. Да. Здрава, която вече сме попаднали в нея. Това е друго. Това е друго. Има ли оправия? Не знам. Не се интересуваш от политика, въпреки че си политически ангажиран чрез музиката си. Не, но мисля, че чета каквото ми е интересно, следя информацията, не знам, според мен коментарите, не мога да наистина да коментирам. То е изморяващо. Изморяващо е, не виждам компетенция в себе си да си така огласявам някакви възгледи. По-скоро мисля, че е хубаво всеки да работи това за себе си. Виж как се поляризираха хората. Много рязко. Е, това е много след често. COVID, да. Сега политически, войната в Украина също много... Да. Това мен ме плаши, честно казвам. Защото... И мен, да. Е така, както сме, нали, умни събеседници, говорим някакви неща, които да кажем, че са сравнително стойностни. Изведнъж може да стане така, че ти да ми кажеш нещо, което да е тотално на другата страна на моите политически убеждения. Какво става? Нали? Много хора стават вражески настроени с хората около себе си, защото едва ли не, пък ти не вярваш в 5G облъчването, аз вярвам. И до сега сме пили ракия на една маса и следващия момент се блокираме в Фейсбук и така нататък. Да, това не е, това за мен е много повърхностно. Трябва да тия неща да са по в друга категория. Да. Ще свирите ли скоро някъде? Имате ли гик? Ами, ние свирихме, в момента презаписваме хубави... Презаписват? Презаписваме вече не сами в студио хубавите ни, така наречени, песни, за да ги задема в една плоча. Така че сме в някаква тежка звукозаписна серия, защото сесия, защото имаме много работа по... Абе, връщаме се назад и каме, това може да по друг начин, имаме нови идеи за вокали, нови... и просто лека промяна в песните ще има, която ще бъде много интересно. Това е много интересно, наистина. Аз имам, мислил съм си по въпроса, имам някакви парчета, които бих пренаправил. По-добър музикант, по-добър технологист. Човек се развива. Да. Но пък някакво... Има толкова много песни, които могат да бъдат направени от самото начало. Се и това да. Не е спирало. Не знам как сте стигнали до това. Ами ще даваме плоча. Решихме да не е просто албума, а да може да направим нещо различно, което в началото да го няма в интернет, което хората да могат да чуят, като я купат, като я завъртят, или като я рипнат и я качат. Не вярвам, че има чак такива това фенове. Това е много хардкор, трябва да си копираш плоча, човек. Плочата, да. Но ние го правим, за да е малко по-различно, по-интересно и със самите нас за удоволствие. Просто свирим отново години вече и не ни се сяда така в едно пространство. Дай сега да мислим нови песни. Ние не виждаме някаква такава свръхкариера в уникалното натягане на творчество. Нейният този етап след 3 албума, много концерти последните 8-7 години един след друг и малко неща за удоволствие.
оставам с впечатлението, че ти си един аналогов войн. Аналог warrior. Yes. Аналог монолог. Какви плочи имаш? Така, че събираш плочи. Да. Ами... Имаш ли хубава колекция, така? Не е много голяма, но колкото пари съм имал, така... То е много скъпо в България. Това много е направо убийствено скъпо. Иначе имам, чеш казано, харесва ми някакви стари плочи, ама ти ако трябваш да събираш, да кажем, рок музика от 60-те и 70-те, прямо Beatles харесвам, но старите плочи на Beatles, които са достъпни до нас, са прямо някакъв Балкан тон, по-късно издаден, което не е най-добрият звук, той е тънка плоча. А това, което съм виждал вносно, например, Джими Хендрикс, това, примерно, харесвам Хендрикс, но не колекционирам това. Харесвам и обаче да колекционирам инди-рок някакси на плочи. Харесвам нов инди-рок. Нов инди-рок. Нови преси, и няма значение... Нови преси, да. Мисля, няма толкова значение, че е хибридно. Че е дигитално записано или че е записано аналогово, прехвърлено дигитално и след това пак на винил. Прозвука е хубав. Изживява на плочата. Той е като да пушиш цигари. Сега смисъл, самия дим е гнусен. Обаче, като си го напипаш кутията в джоба, като отвориш, като усетиш хартията ритуала, между пръстите, човек, да. За палката. В смисъл, това си го носиш през това джобче, цигарката. В смисъл, това е ритуала и плочите, които събирам, наистина са такива. Примерно, имам няколко плочи на Lana Del Rey. Arctic Monkeys, Falls. Знаеш какво мога да направим? Защото аз имам една голяма колекция. А в YouTube има едни хора, дето правят диджействат на плочи. Гледал ли си? Да, гледал съм. Уникално. Да. Много яко, защото те ги снимат. Аз ще ти пратя, ако не си гледал точно това, за което говоря. Но те са много винтич снимани. И са в една стая и, примерно, имат цветя и така нататък. Бих ти показал и сега, ама нямам технологически някак да стане и е много яко. Мога да направим едно кафенце да вземем и да направим едно DJ парти с хора, такива любители, защото аз колекционирам. И да направим як евент, може да стане много готино. Това с плочи, всеки да си обмени плочата, да пусне по една плоча, дето му е хубава. Това е яко. Това е я... Има такава култура и, да, и в България имам чувство, че има потенциал да се. Ако не е жива, да се, ако е умряла, да се възроди, ако не е жива, да се роди едно такова нещо. Работих в HMV в UK, като бях, и там бях човек така за любител на плочите е много яко, защото. Първо, че аз имах намаление като си купувам. Второ, че пускаха точно това, което ти казваш, най-новите банди. Да. Всичките имат плочови релиз. Да, да. И аз открих, има едно момче, Майкъл Киланука се казва, не знам дали да, си слушал. Да, той е черен. Да. Чернокож, да. Който свири соул музика, ама тя е такава между магът брейн на Funkadelic. Има и малко фъз педали в китарите. Да. И е като фъз и сол. Той е яко, аз кефа много. Много да, ме кефи. Много як. Той направо като го чух и ми пречупи призмата. Обаче филма с плочите, за който нали, говорим сега, че аз не го бях слушал. И викаме сега това е магията. Което почнах да го правя в последствие. Ако някой почва ме кефи, не я слушам в YouTube, не си пускам в интернет, искам да я взема и да изслушам LP-то от начало до край. Да. Така както е било, както е било в 70-те, 50-те, нали, както са правили хората. Да. Много яко. Това е духа. Това е ритуала. Това е ритуала. Наистина така. Еми имал си късмет да в това място. Там да се слушат тия нови плочи ти дава и нов поглед върху съвременната музика. Нали, знаеш, това... Old People схващането, че днеска няма нищо, защото няма Цепелин. Ама, реално... Имаме Грета Ван Флийт, което... Което е лошо. Но реално има... Не, стигате се яки. Е, не знам. Но има... има много яки групи и като ги чуеш на плоча и това е като да четеш съвременен разказ... Романче. Отпечатан на вестник. Във вестник. Да. В смисъл, дава друго усещането. Като за седно четеш сериозна литература, нали? И това дава едно хубаво такова. Да, много яко. Наистина, аз жестоко го препоръчвам. Просто експириенсът е друг. Експириенсът е коренно различен, защото ние ако слушаме музика, отивам до колата, пускам си Spotify в ушите, отивам до магазина, пускам си Spotify в ушите, вкъщи съм, пускам си нещо от YouTube, но да седнеш, аре не с лулата, ама да седнеш с нещо, да правиш с една книга или нещо такова, да си пуснеш една плоча, изцяло друг експириенс. Пък това, което ти казваш с новите преси, според мен е, това, което хората ги отблъсква, е, че в България, т.
точно това, което ти казваш, трябва да е плоча на Балкан тон, но те просто, защото са много скъпи, 60 лева да дадеш за една плоча, е много, много, много пари са. Някакси това, е непосилно за, за икономика, в която ние страдаме и не можем да, въобще, нали, трудно ни е, но просто магията на плочата е в, в ритуалното слушане на музика, а не в това вече, да. Той конвеншнъл е просто да музиката да е част от живота ти, а не да, да й отделяш специално време, да, да, както ти направи аналогията с кутията цигари, вадиш цигарата. Пауваш я. Да, да, много яко. Да. Много яко. Наистина съсредоточаваш се в това, което слушаш, не е минал за фон. Много по... Колко песни е това, тази плоча, която ще правите? Реално. А, какво беше? Значи изискването за максимално качество. 45 минути трябва да. Ами, 16 на страна пише там, където ниеше. Така, 16 на страна, това какво прави? По 4-5 песни на. А къде ще го правите? Защото в България е малко сложно да правиш. На едно преси. Място в Париж, което се казва Vinyl du Paris, и то е арт. Сравнително ефтино. Еми, в Холандия, примерно, по-скъпо. Там се казва, че е най-ефтино. Ама защото, примерно, нямаш... чек на предпечата е малко по-на твой риск, ако нещо. Mm-hmm. Ама е готин, защото ние сме франколюбители, франкофони. Франкофони. И се кефим на... да са ни оттам плочите. Това е много, много шанто. Какви ще правите ли цветни плочи? Това е, това е много яко. Е, нямахме пари. Имаме една-две цветни и направо като извадиш. Много е добро. Нямахме пари. Много, много е скъпо и трябва тираж да е над, да, примерно, 300-400, за да можеш да избереш тази опция. А наше е малко, той ще са 100 плочи. Ако иска някой от драгите слушатели да ни каже за някакво място, което е в България, печати хубаво, защото аз стигам до заключението, че масов печат трудно се прави, освен ако не си, примерно, в Дюкян Меломан, знам, че Дънфаунд си правиха техните плочи. Те издраскват там, май. Така ли? Там е само гравирано, не от матрица преса. Аха. Което е... Друго е. Не е... Е, не е класи в ческото, мисля, че да. Аз не знам за никъде. Човека няма, всеки път гледам да питам. Няма преса в България. Няма преса. Няма преса в България, има само такова издраскване. Освен ако някъде не са скрити на Белкантон старите преси. А, това не знам, да. Ами те май ги разпродават и всичките машинерия и едно време и... Уникално скъпо е. Между другото, аз гледах цени на преси. Викам, сега ще взема една преса и ще монополизирам пазара. Да. И гледам, те са по 40 000 долара, например, една преса или нещо такова, нали, да си направиш рекорд плант, което Джак Уайт. Джак Уайт има One Man Records. Third Man Records. И той така беше направил един апил преди няколко седмици, че големите рекорд лейбели с пресинг плантове да си оголемат се едно, че тиража, защото при него идват много инди артисти и банди и той не може да им смогне и waiting листа му е много голям. Да. И той се едно, че моли големите, истинските монолитни рекорд лейбели, като Universal Music. Polydor и така нататък. Да, да си оголемат тиражите, за да може всичките тези... Казва, имаме пънк банди, които чакат по 80 седмици, за да им пуснем това, което представяш си. Дори в Америка не могат да смогнат. На... Огромно е чакането за Париж също. Те, ако сега им ги пратим, те ще са готови до година февруари. Wow. Това е изключително дълъг процес и той е много такъв, не знаеш. Трудоемко е. Вие 2 години сте правили единия албум. Ти си свикнал явно да чакате, да не е наведнъж. Е, търпеливи сме. Някакси, да. Това е много тегло. Защото като гледаш другите хора как правят някакви неща и си артист и то е, ако имаш този спортен дух, може би те... Мен лично, аз съм много, много такъв компетитив човек и искам да действам, разбираш? Да. И се вдъхновявам, когато другите хора правят нещо и се вдъхновявам и търпението е добродетел, който не винаги успявам да синтезирам. Не знам как сте се метнали в това начинание, дето говорим за него са. Ами, представи си, че търпението ти свърши, докато записвахме втори албум, но записваш аналогово и половината албум е записан така. И мисля, че търпението би те изяло още повече, ако просто се върнеш и, или правиш ново дигитално. И да, и просто като се хванал, страдаш малко, плачеш, депресираш се, че никога няма да стане и то става в края. Много яко.
Много, наистина много яко. Ева, значи всички слушате да чуват Фройд, защото това е нещо, което смятам, че е стойностно. Братле, правите нещо хубаво. Мерси, много благодаря. Не, че моето мнение е, значи, каквото е да било, но так, рядкост е хората така да правят неща, които са нестандартни, различни, по някакъв начин еродирани, с дълбочина. Това не се случва всеки ден и трябва, според мен, ние като общност да подкрепяме артисти такива, да сме благодарни, бе, мамо стар. Това е. Мерси много за тия думи. Аз смятам, че има значение твоето мнение, защото в крайна сметка малка общност. А и ние не целим огромните публики. По-скоро се надяваме така хората, които се интересуват от алтернативна музика и култура, да просто да им харесва и заедно да правите го за себе си го правите. Не точно, ама за нас, да кажем. Воу! Ето. Ето, нас е такова много общо понятие. Да. Нас е общо понятие. Виж, почти будистко такова. Имаш ли религия, сега? Е, ми... Религиозен? Ортодоксална, да кажем, че съм си... Нормален християнин. Да. Български. Интересно, това с религията е бахти бич. Смисъл? Мишото аз много се кефа на това да... Мисля, че на този етап мога да завърша теология някъде, да взема някоя степен. Интересувам се. И просто е интересно как всеки човек е свободен да вярва нещо, обаче като се родиш някъде, си много склонен да вярваш това, което е локално. Както и да се държиш в обществото, в начина, който е локален. Има си етикет, да. Попадаш в тия договорености. Като религия. С тебе мога продължим до... Знаеш, ще дойш пак. Е, искаш ли? Ще им досадим много на хората. Добър събеседник си, ще дойш пак. Сега няма някакъв период от време, ще мине, ще дойш пак. И така. Айде, като пускаме DJ Rave Party-то с Indie Rock, да, тогава ще им досадим още. Да. Ще го направим. Благодаря ти. И аз благодаря. Така, последна напил към нашите зрители да се събскрайбнат за станция OPR, за да мога аз да кана такива готини хора, интелигентни, млади българи, които правят промяна в нашето общество и, нали, да се стигне така, да е хубаво, да е готино. Това е аутро. Е, това е аутро. Аутро. Добре.